Миналия път в Супер региони вместо участници гледахме актьори. Обаче несериозни актьори. Игнат вместо да играе си правеше видеа за YouTube канала, устата отрови Керан с някакви сладки, Фънджели проспа целия епизод, а Нелия дори не се появи на собствената си пиеса, а пък Найден си правеше кефа в туалетната. И именно за това отпадна. Кой ще бъде следващия елиминиран? Дали участниците ще са по-сериозни? Дали ще се образуват нови съюзи или предателства? Разберете всичко в това в днешния епизод на Супер регионите! Ах, колко удобно легло. Страхотно е, че победихме в вчерашното изпитание и в хотела е много готино. Добро утро на всички. Тук спането е прекрасно, само дето трябва другия път да имаме в отбора поне едно момиче. Тогава щеше да е още по-прекрасно спането. И кръка ми е по-добре. Нормално все пак спахме в хотел, не в групова барака. Баси хотела. Липса ми само един човек. Справихме се чудесно, отбор, дано и днес победим. Не, че нещо, но за тези 2 дни ти не си направил абсолютно нищо. Главно ние. Но все пак е помагал някак. Ама той няма основателна причина. Това да не е концерт по желание. Нали с това е влязъл в играта? Каквото искат да правят нашия отбор, но няма да позволя тук да има хора, които не помагат с нищо към отбора. Дочух ви. Красимире, какво се правиш на интересен? Цели ще казваш кой да отпадне и кой не. Гейнедо е бан. Погледни се в огледалото и го кажи това. Ти си гея тук, не той. Хора без глупости. Семи е тая. Що тогава играеш като ти е все тая? Ти нямаш място в този отбор. Красимире, вървиш по тънък лед. Поне мога да ги въртя от други. Край, имате наказание. Стига, човек, това е просто лек спор. Красимир, вчера извън екран също ми се правиш. Сега пак. Ще си понесете последствията. Някой от вас не приемат водещия на сериозно и ще има жестоко наказание. Ако неговият отбор загуби, той ще има 2 гласа от 2 водещи. Другото, което е, когато е на състезание, винаги ще е с минус 1 точка. Решено е. И внимавайте как говорите с водещите, защото ще има наказания. Обещавам ви. Сигурно другите отбори са много по-добре от нас. Димитри, трябва да те сменим. Не ми харесваш за капитан. Ако продължавате се заярча, ще пускам на търг. Хора, спрете, моля ви. Не издържам този живон отбор, напускам. Почакай. Няма какво да чакам. Вчера Нели не се появи и се изложиха. Сега с Димитри ми надуват главата. Напускам глупави остросладка. Търси си друг участник. Видяхте ли какво направихте? Имате късмет, че едно момиче се записа, но вече нямаше места. Сега ще я повикам и тя ще замени Марто. Хайде, мъже, да потърсим нещо за ядене. А момичетата, чакайте тук. Достатъчно направихте. Хей, искаш ли да изгоним Димитри? С кеф бих го изгонила. Ако този отбор се разпадне, няма да заради друг, а заради него. Не мисля, че той е един от хората с имунитет, да гледаме да спечелим. Или да го изхвърлим като щече. Той беше готов да ме елиминира веднага. Ужас. Имаше равенство между мен и теб. Очевидно доста се виждат за племенниците ни. Щом не можем да се целим в Димитри, нека се целим в друг. Какво ще кажеш за призрака? Изглежда като досадно лапе. Призрака не ми пречи. По-добре е Камерън. Димитри има много ужасна социална игра, а съюзници освен Камерън няма. Всяка игра му е ужасна. Ще му излезе през носа. Как сте отбор? Тази барака е ужасна за спъне, но пак е по-добре от гората. Да потърсим нещо за ядене, че си изядох запасите. Нали генерал Иванов даваше ядене на изгубените отбори? Днес е в лошо настроение. Разбрахте ли, че Марто е напуснал и котките са наказани? Поне ние сме ангелчета и не дразним водещите. Имате 10 минути преди изпитанието да започне. Хайде да ядем кестени. Ай, съюзче. Честно казано, не мога да ти се доверя, но няма да гласувам за теб, понеже си от силните в отбора. Знам, че ще ми изгоните с твоите съюзници. Нямам съюзници все още. Хора, ако не знаете, Марто напусна, но добре, че познаваме една, която много искаше да играе и ще го замени. Запознайте се, Сачи! Здравейте! Хей! Тук съм не само за победа, но да докажа, че една жена може да е много по-смела от мъж. Ако не победя,
Поне ще знам, че съм се опитала и пък и победата не знае стигането до финал, а да се докаже сред обществото. Добре, вижте. Губим отборен дух. Нито аз, нито вие решите кой да е капитан. Да, грабите е корупция, знам, но ако искате да продължим индивидуално, трябва да продължим като отбор. Айде, днес ги бием! Дано. За днес ще трябва да измислите супергерой или хорър герой. Някой от вас ще го нарисува или направи на компютър, а другите ще му мислят история. След това има елиминации. И после ще обявя нещо ужасно за следващия епизод. Искате трудности? Получавате си ги. Имате 30 минути. Днес не съм много в настроение, но ще дам всичко от себе си anyway. Осъзнах, че остават само 14 дена до Коледа и съм щастлив. Аз ще рисувам. А аз ще мисля историята. Ама героя страшен ли ще е? Ами да, смятам да е скелет лицето му и да носи като на метал скачулка. Аз имам идея за история. Ти дай и аз ще дам. Имаме си Фънджели рисувач и Денислав да измисли история. Какво повече друго ни трябва? Днес аз ще рисувам. Не, няма да си ти. Трябва ни някой с умения. Не, че искам да съм груба, но не ти вярвам за рисуването. Предишните игри не правих нищо. Време е да покажа, че не съм безполезен. Аз бих могъл. Вярвам ти повече от на призрака. Няма отново да съм безполезен. Опитвам се да покажа, че не съм безполезен и ето пак. Призрака ме вбесява. Ако скоро не млъкне, аз ще стана сериен убиец, а не героя ни. Кой има опит с рисуването? Ще пробвам, но за 20 минути не гарантирам нищо. Аз ще напиша историята. Като гледам как другите се изпокарват, си мисля, че това изпитание е наше. Мисля, че организацията на отбора ни е добра, но се надявам пак да наплескам нещо. Добре сме. За сега гладно, защото видях как Керънцата безнее по-рано. Харесва ли ви историята ми? Готина е, но и аз предложих. Гласувайте коя ще е използвана. Тя шим бързо, не стане като вчера. Аз избирам на Денислав. Аз също. Мале, много ме яд. Как няма да изберат моята перфектна история? Направо ще поудя от тях. Ще ми избират те скучите истории на другите. Само да отидем на съвет. Абсолютно всички ще си платят. Изкуството е трудно разбираемо за повечето хора. Ето я рисунката ми. Сега оставете писането на мен. Няма нищо да оставим на теб. Ти нито можеш да рисуваш, нито имаш мозък. Точно така, Керан. Окей, мог призрако. Ще напиша някаква там beginning история и оттам ще направим пълна версия. Какво мислите, накрая убиеца всъщност да се окаже психопат, който е бил в лудницата, но е избягал и да се окаже, че има брат и да търси отмъщение, защото от малък са го пренабрегвали? Не ги разбира моя отбор. Това буквално е всеки втори сериен убиец. 100% ще изхвърлят мен. Вижте какво направих. Евала, брат. Браво на Фънджели за страхотната рисунка и за целия отбор, че решихме идеята за убиеца без скандали и спорове. Готова съм с рисунката. Яко е станало. Аз написах историята. Готови сме. Хайде хора, останахте само вие. Няма да е зле да им помогнеш малко, Боби. Обработвам скуби, съжалявам. Защо имаш компютър? Защото съм пичоби. Готов съм с рисунката. Добре, сега с генерал Иванов ще ги оценим. До след малко. Най-тъпия сценарий написаха. Никаква креативност. Ако желаем победата, трябва просто да имаме надежда. Само да изгубим. Само това чакам. Само да ми паднете. Целият ми отбор ще го отнесе. Знам какво ще стане. Ще изгубим, ще ме изхвърлят и до там. Не помогнах много на отбора, но се получи страхотна история, благодарение на Керан. Ако не спечелим, аз лично ще се погрежа да бутна гравити от някоя скала. Няма да спя в бараката отново! И така, оценихме ви. Котките по принцип имат общо 16 точки от 20, но заради наказанието имат 15. Ястребите пък имат 14 точки. Корупция! Беззаконие! А свинете имат 16 точки. Свинете са в хотела. Нагласено е. И ястребите отново ще гласуват за някого. Изпитанието беше приятно. Дано има още такива. Явно няма да го бутам. Ще спя в хотела. Тоест, ние да е. Може и да започнахме трудно, но знаех, че свинете ще станем топ отбор. Чувствам се много добре. Победихме и сега ще сме на лукс. Много се радвам, че всеки добави нещо от себе си и го направихме заедно. Аз, Луси, Ваня, Макс, Елеонора и Калина се постарахме и си го заслужихме. Водещите играят против отбор котки според мен, защото искат да ни свалят самочувствието. Не знам как да си го обясня. Вече имаме гласовете. Човека с най-много гласове
е Камерън. Който е гласувал за мен да го удари ток. Обаче Камерън е единия, който намери числото 13 в изпитанието за имунитет и е спасен. Втория с най-много гласове е... Призрака, ти отпадаш. Оле мале, даже не ме изслушаха, бръх. Призрако, не мога да опиша с думи колко се радвах да те гледам как отпадаш. Ти си загубник, си много смотан. Гледай вратата да не те удари на излизане. Днес отпадна призрака и вече ще останат истински хора. Страх ме е да не дойде братовчет му духа и да. Иначе, брато, няма ми липсваш много. Време е да обявя гадното нещо, което ви обещах по-рано. Кой от вас е толкова лоялен към отбора си, че даже би отпаднал, само за да са добре те? Задачата за понеделник е проста. Един от всеки отбор трябва да се изправи срещу други двама от другите отбори. Но няма аз или вие да избирате кои ще са. Те сами трябва да решат сега. Този, който победи, отбора му ще има 3-дневна награда, която ще обявя тогава. Са завършили на второ място не става нищо, а този, който е на трето и губещо, отпада. Именно за това питам, кой би се опитал да спечели нещо хубаво за отбора си, дори да има шанс да отпадне. Останете или отпаднете, избора е ваш. Гласуваха за мен и не го заслужават. Иначе бих. Аз искам. Аз също. Лустата, Ванджели, отстъпи ми, моля те. Ами добре, ти отиваш. Ами от ястребите, доста сте страхливи, а? Аз ще отида за тях. О, новачката е по-смела, добре. Здравко срещу Ачи срещу лустата. Някой от тях тримата ще отпадне и някой ще победи, но кой? Избора е техен. Реших да се жертвам. Не съм страхливка като някои хора. Керенцата. Имам доверие на Луси и мога да й вярвам. Дори да не на първо място няма значение. Важното да е тук. Жертвах се, само защото искам да изгоня лустата. Силно се надявам да я разкараме от играта с Ачи. Знам, че ще успеем и ще се върнем по-силни от всякога. Мисля, че Луси ще победи, защото тя е доста добра, така че аз вярвам в нея и ще се моля на богинята майка да спечели. Не харесвам Здравко. Не уважавам Здравко. Но му имам доверие, че ще смачка всички в следващото изпитание. Не мога да повярвам, че открих мишка в леглото си. Сигурно някой от котките я е оставил. Защо другите се дразнят от това, че съм толкова красива и перфектна? Не разбирам. Трима изправени един срещу други, само двама ще се върнат. Кои ще са те? Разберете в Супер Региони.